На 21 септември Софийска филхармония посвещава вечер на Рахманинов с две знакови произведения на руската класика. Концерт за пиано номер 2 и симфония номер 2 от Рахманинов. Солист в концерта ще бъде един от най-възхваляваните македонски пианисти – Дино Имери. Вечерта с музиката на гениалния композитор дирижира маестро Найден Тодоров. Билети – Касата на зала България, ePay, Tickets.bg и Eventim.